Гумите на повечето места на тези нови автомобили са или с лошо качество, или са нови с изтекли дотове, което означава, че те някъде са стояли и са сложени на колите и се броят за нови. Ето пак не е окей. На всеки е ясно, че каучука, като е стоял те трябва да са надежни. Това нещо го няма ясно заложено в нашата главна дирекция, да се изгради цялостна схема за поддръжка на всички тези нови автомобили. Това трябваше да се направи още в начало. Това трябваше да се заложи, че тези автомобили си имат техническо обслужване, което трябва да бъде направено в сервис. По една и съща програма имаме автомобили при нас и в Румъния. При нас са Renault Midlum, Еврокарго. По същата програма, когато отидох в Румъния и казах, вау, нямаше нито един такъв автомобил. Няма и Веко Еврокарго, няма Renault Midlum. Отивам и виждам само манове, кани. Ще ви дам примера с Еврокаргото, което е градски автомобил, който е в повечето места в България. Въпросът е, че отдолу трябва да ни нагазва много във вода, защото може да влезе в масо. Това е пожарен автомобил, който има опасност да са намокри. Повечето автомобили от тези са ограничени на 90 км и ние отиваме на пожар, караме по международното шосе, тръгваме да изпреварваме камиона и камиона се чуди какво става. Ние сме на сирени или гавим ли са? Какво правим?